И здравейте хора, аз съм Дидо и днес ще играем Майнкрафт, ще създаваме свят. Читвайте, чакайте, няма да ги пускам. Пред вас ще бъде създаден, ще играя малко. Първият епизод на Майнкрафт ще бъде само ще разгледам света. И така. Си такъв да пиша някакъв там рандом. Зомбицата не искам да са на нормал, искам да са на изи. Пак по-късно, като се направя брони, може да ги пусна на нормал. Тук тия неща дори не ги знам какви са. Да, това ще е. Ето така. Надявам се това, дето ме спомня да е близо до мястото, на дето има дракон. За да може да не правя голямо пътешествие, защото ако трябва да правиш и 2 епизода сигурно. Така, най-ужасния спаун. Там има хубаво място. Така. Надявам се да не забива на Майнкрафт. Мисля, че няма да забива. Така. Нека да махнем това гравел. Това дърди, не гравел. После ще се намаля малко звука, че не знам дали ви го чувате силно, обаче аз не се слушах на звук на Майнкрафт. Просто е тъпо. Чекайте сега да се намерим място, където може да започнем къща. Тук е в гора, не искам да е тук. Аре, някакво място няма ли? Особено пак тия бели дървета много ги мразя, много стъпи. Толкова са грозни, защо не стават за къща? Някой от вас може да ги харесват, обаче аз не ги харесвам 100%. Там видях кол, обаче нямам дърво да го взема, пък и не се обира в момента. Така, реда е по-бързо. Той FPS дед го пише отгоре. Изобщо не е верен, защото не може от 20 някога става на 50 веднага, после става пак на 20. Сега в момента не такова толкова бързо де. Гледай сега, 38 изведнъж от 20 стана, 50 от 38. После една на 31, изобщо не е вярно това. Това обаче го искам. Кръстиката. Аре да по-бързо, няма ли нищо? Хубаво тук. Някакво хубаво място, дето да е равно. Може би ще пусна читове само да, където ми къща да си направя спална да е там и ще ги спра. Само че не знам дали може изобщо да са такова. Мисля, че от ония молив, когато влизаш в сървъра може. Ама не съм сигурен. Ще да можеш в тази програма да има пауза. То може и да има маза, да не знам къде е. Така. Първият епизод няма да е чак толкова интересен. Защото няма да правя нищо особено. Ама други че са по-интересни 100%. Тия места горе ми харесват. Само че на планината горе обаче няма дърво хубаво, дето да се обера. Чакай, че ще я прискочим, ще я прихвърлим тая. Я това ще гъркам или да ми се събера повече. Няма, аз забравих, че съм пуснал зомбите, трябваше да убивам животните. Горе ако има животно. Ще ги таковам, ще ги убия. Добре, едно хубаво дърво има. Така, опа, сега може да се чули нещо гадно.
Така, сега трябва да намерим животни, сега ще направя крафтинг тейбъл и такива неща. Значи първото, което ще направя е да си направя дупка под земята. Защото съм пуснал зомбицата. Взех achievement. Ще съм се отворил инвентара. Така, сега. Един меч, една кирка. Така. Добре, да тия achievement няма да се провече. Тук няма ли кол? Има животно, ето там също го бия. Аре, стига, бе! Че и две крави. Ако тук е бутна долу, нали няма падне? Май ще умре. Даре, ще умре. Май ще умре. Аре, тя съм махна оттам. Аре, че на мене ли е? Две парджоли. За да пусне повече. То май повече от две, не знам дали можем. Дано изобщо да пусне, де. Това е по-важно. Добре, две ми пусна. Идеалното място е там. Ето го. Не мога да спринтирам вече. Но тук е супер място. Аре, ти беше роден. Да останеш. Остана без майка. И сега и ти да умреш. Така, тия ще ми трябват. Не съм сигурен, но май пускаха месо. Да, пускат. Имам доста вече. Сега дали се сдим държ му, май не. Аз тая бях шибнал преди това един път. Кошки ти еси, тя ще убием. Ама тях няма да им ядем месото, защото ще се отровим. Там има още две овце. И след като убием тези овце, ще се мушнем под земята. Ой, кокошките ще убием, 100%. Опа. Едно да уреме. И че ще умреш. Така. Но въпросът е, че ли да го убия? Не, аз съм достатъчна храна, не ми трябва повече. Сега вече съм втори левел. Така че ще взема, значи, две неизработено дърво. После ще го изпеча и ще стане на кол. На въглища. Така, то така даже има няма смисъл да бяга да. Тук е моят, между другото, аз спала на зомбите. Я по-добре да направим този торч и да го сложим тук. Е така. И да имаме легло и зомбите изобщо няма да са ни трудни, защото са се спалнали малко. И скелетите, де тия зомбитата нищо особено не са. Скелетите са доста силни. И то друго няма силно, освен ендърмените. Така. Аз между другото мога да снимаме на компютър, само че нещо микрофона ми шуми, не знам защо. И затова не съм снимала. Така, това не ми трябва повече. По-голяма аз няма да седя много тук. Така.
Още не е станало вечер, обаче като стане ще трябва да таковаме така. Да направя така. Даже още от сега да може да си опика тия. Стига ре, защо съм шифнал? Така, сега. А тия, що имат такова една чертичка имат и бутушки отдолу и така. Добре, сега. Нещо тая печкашница ще мушим тука. И ще започнем да печем. Така. Да видим колко е станал голям този епизод за сега. Сега е 10 минути и ще свършам до тук. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се защо да го гледат някои хора. Да, следете тая поредица и чао! Чао!